Здравейте хора, днес ще играем на хака на Brawl Stars. Може да си го изтеглите от Happy Mod в Google. Не в Google Play, в Google. Пишете Happy Mod, натискате го и си го изтегляте. И пишете Brawl Stars в Happy Mod и ви излиза. Сега ще играем с Манго на Showdown. Да, соло. Не, душ ще. Сега, да. И не забравяйте да се абонирате за канала и да ми лайкнете видеото. Целта ми е да стигнем 100 лайка. И сега... Що крова? Добре. Няма тук вече. Много бавно се зарежда на манги. Нещо. Удара.